Човешкото тяло е най-съвършената машина, която освен всичко не спира да работи дори за един миг през нашия живот. Дори когато спим се случват толкова много процеси, че едва ли някога сте подозирали за тях. Знаете, че аз обичам подобни тематики, пък и съм абсолютно сигурен, че ви е любопитно да разберете какви трикове използва тялото ви, без дори да знаете за тях. Искате ли да ви споделя и един друг трик? Ами, ако се абонирате за канала, то ще получавате интересни видеа минимум 2 пъти в седмицата и то напълно безплатно. А натиснете ли камбанката, тя ще ви известява за тях. Може да пестите пари, като използвате промокодовете за OzonBG и ARDES, които както винаги са изписани тук и тук. А ако случайно ви се чете нещо мистериозно и загадъчно за България, света или пък за Вселената, може да вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. Днес ви питам, в колко часа ставате обикновено сутрин? Споделете ми в един коментар и да започваме. Като заговорихме за ранно ставане, знаехте ли, че в моментите след алармата ние се намираме в състояние, известно като сънна инерция. За някои хора тя може да продължи от 10 минути до няколко часа. Така че другия път, като видите някои по-неадекватни индивиди наоколо, не им се сърдете. Буквално все още част от мозъка им спи. Ако предната вечер или като цяло имате проблеми с заспиването, пробвайте един интересен трик. Мигайте бързо в продължение на 2 минути нон-стоп. Нали, без да говорите. Така мускулите около очите ви ще се изморят и ще заспите по-бързо. Някога чудили ли сте се, защо сме най-продуктивни сутрин? Още със ставането ни, нивата на кортизола, или така известният хормон на стреса, започват да се повишават. Това ни държи на щрек и в следствие мозъкът ни започва да произвежда протеин с името АРК, който е отговорен за паметта. С напредването на деня нивата на тези два елемента намаля, а през нощта биологичният ни часовник дори ги спира. Затова не е добра идея да учите вечер или пък през нощта. Ако все пак ви се налага да учите вечер или просто искате да запомните нещо по-лесно, скъсайте клонка пресен розмарин и я дръжте около носа си. Доказано е, че ароматът ти засилва паметта и може да ни помогне да се съсредоточим. Страдате ли от досадно акне? Аз си спомням, че като тинейджър, че дори и сега имам пъпки тук-таме по лицето, които изобщо не са приятни, но трябва да ви кажа, че в момента пробвам един трик, който май работи. В края на всеки един горещ душ, аз се обливам с студена вода в продължение на 10 на секунди. Знам, супер гадно и неприятно е след горещия и отпускаш душ да се пуснеш студена вода, но пък така порите се затварят и е по-малко вероятно да влезат бактерии. Пробвайте го, ако искате, за няколко дни и ми споделете резултат. Вагусовият, или по-известен като блуждаещ нерв, е ангажиран с задачата да изпраща сигнали до мозъка за нивото на храна в стомаха и корема. Ако то е ниско, започва познатото стържене, което реално се явява като подготовка за хранене. Кръкоренето всъщност са спазми, чиято цел е да изметат останалата храна от стомаха към червата и да го подготвят за нова доза. Сигурно сте усетили, че когато подушим или видим нещо вкусно, започваме да усещаме глад. И това е напълно нормално. Макар и някой път да сме прияли и да се пръскаме по шевовете, видим ли нещо вкусно, все пак ще направим място. Защото и без това стомахът ни е способен да се разшири с цял литър и половина. На всички възрастни ни се е случвало да попрекалим малко с алкохола и когато си легнем да започне да ни се вие свят. Много лесно може да се справим с този проблем, като просто стъпим на пода с единия крак. Така някак си успяваме да излъжем вестибуларния апарат. Знаехте ли, че продължителното безсъние може да доведе до прескачане на сърцето? Това е последното предупреждение на тялото ви, че е нужна почивка, преди то да вземе по-радикални мерки
и само да ви принуди да поспите. След това мозъкът започва да понижава кръвното, което на своя страна води до световъртеж, което пък ще ви накара да полегнете и искате не искате да си починете. Знаехте ли, че терминът разбиване на сърцето не е чак толкова преувеличен? Когато загубим голяма любов или пък научим за смъртта на наш близък, мозъкът ни произвежда огромно количество хормони на стреса, които влияят на сърцето и дори може да изпитате симптоми на сърдечен удар. Ако случайно искате да разберете с каква сила работи сърцето ви, то хванете една топка за тенис в дланта си и почнете да стискате с все сила на интервали. Да, наистина сърцето ни работи с точно такава сила. Често се случва главата да ни боли и всъщност точното място на тази болка може да е индикация за причината. Например, ако е в лицевата част, то тогава се свързва с синузит или пък дори реакция към нетърпими миризми. Болка в горната част пък е високо кръвно и така нататък. В крайна сметка обаче, какъвто и тип да е, главоболието всъщност е свиване и разширяване на кръвоносните съдове в главата и може да има десетки причини. Болката в главата може да се счита и за защитен механизъм, тъй като кръвта ни е токсична за мозъка и убива тъканта. Затова и мозъчните кръвоизливи са толкова опасни. Чрез главоболието мозъкът ни се опитва да ни предупреди, че може би нещо в организма ни не е съвсем наред. Ако това се случва често, обезболяващите не са добър вариант. По-добре да се посети лекар и да се потърси причината. Иначе лесен трик да облегчите болката, без да използвате хапчета, е да потопите ръцете си в ледена вода и да започнете да движите пръстите си около минута. Случвало ли ви се да започнете да се хилите и да не можете да спрете? Това състояние може да се окаже доста неловко, ако сте на някоя официална вечеря или пък на бизнес среща. За да спрете да се смеете рязко, просто ощипете силно ръката или крака си. Ще видите, че работи. Знаехте ли, че след скалпа най-голяма концентрация на косми има в ноздрите ни? Окосмяването на човешкото тяло може да не е приятно, но пък то си има причина. Според експерти, най-важната от тях е терморегулацията. Ако ни е студено, косъмчетата се изправят, за да задържат топлината и да служат като изолация. Ако ни е топло, заедно с потта, те са доста по-ефективни в охлаждането. Макар и остатък от еволюцията, от който всячески се опитваме да се отървем, човешкото окосмяване е повече полезно, отколкото вредно. Сега сигурно се питате. Хубаво да е, за какво са ни косми подмишниците? Има ли някаква полза от тях изобщо? Всъщност обаче ще се очудите, но те са доста важни. Първо, подмишниците има много лимфни възли, които не трябва да се излагат на слънце. Те могат да се възпалят и да образуват меланом, който е специфичен рак на кожата. Затова природата е направила сянка, като е добавила косми. Второ, космите под мишниците намалят триенето и то в най-използваната зона на движение – ръцете. Трето, макар и супер странно, космите всъщност запазват потта, в която се съдържат феромони. А те на своя страна знаете, че привличат противоположния пол. Знам, в наши дни да миришеш на пот не е особено привлекателно, но пък в дълбокото минало на хората това е било като да си изпращаш SMS-и и да разбереш дали сте съвместими. Сигурно ще се съгласите, че комарите са едни от най-големите дразнители за хората. Често когато някой ни ухапе, започваме да се чешем и да правим нещата още по-лоши. Много лесно може да облегчите сърбежа, като напръскате мястото с дезодорант. Както знаете, той охлажда и ще усетите моментално действието му. Ако след обеда ви е някакси така сънливо и ви се иска да затворите очи, то това вероятно е причинено от липсата на кислород в стаята. Опитайте да проветрите и да направите следното упражнение.
Поемете дълбоко въздух и задръжте колкото можете по-дълго време. И така 2-3 пъти. По този начин ще снабдите с кислород тялото си и ще се разбудите. Гарантирано работи по-добре отколкото кафето. Пробвайте ако искате и ми пишете в коментарите дали и при вас е така. Храната има успокояващ ефект над хората. Това не е нещо, което си измислям, ами е доказано в множество проучвания. Ако двама човека пред вас се карат, то да вземеш пуканки и да ги гледаш като някоя долна клюкарка, всъщност може да не е чак толкова лоша идея. Реално, ароматът на храна може да ги успокои и те да се сдобрят. Този ефект е известен като снак-мен, тестване и резултатите показват, че наистина това е начин да успокоиш хората. И без това знаем, че когато сме гладни, сме значително по-склонни към къвги. Забелязали ли сте, че когато тичаме, понякога изпитваме много остра болка от едната страна? Това всъщност е доста често срещано, но бързо очумява, когато спрем да тичаме и започнем да ходим. Всъщност тази болка е все още загадка за медицината и няма категорично обяснение. Едни казват, че е разтягане на плоския мускул, който разделя коремната кухина и гръдния кош, докато други, че е препълнен с кръв далак. Много често болката се появява, когато сме яли нещо сладко или пък сме пили газирана напитка точно преди тренировката. Затова избягвайте да го правите. Един трик, който съм пробвал когато тичам и на 100% работи, е да издишваш целия въздух, когато стъпваш на левия крак. Тоест поемаш, стъпиш ли на левия, издишваш. Всеки подценява котрето като пръст, но знаехте ли, че ако него го няма, силата на нашия захват се намаля с 50%. Пробвайте да правите упражнения без него и сами ще се убедите в това. Ако случайно сте в някоя дискотека или пък концерт, където музиката е просто оглушително силна и не може изобщо да чуете какво казва вашия приятел, просто запушете ухо с трагуса си. Трагус е ето това малкото нещо тук. След това се доближете до вашия приятел и насочете това ухо към него. Ще усетите как чувате абсолютно всичко без проблем. Между другото, този трик е използван много често от музикантите. Хълцането може да е едно от най-досадните неща на света, нали? Пък и какви ли не работи сме пробвали да го спрем? Лъжичка с оцет, някой да те изплаши, слагане на лимон под език, пиене на вода докато със зъбите си стиснал молив и какви ли още не трикове. Ако искате, може да допълните моя списък долу в коментарите и да кажете вие какво правите, когато хълцате. Както и да е, ясно е, че хълцането е причинено от спазми на диафрагмата, който е онзи мускул, помагащ ни да дишаме. Именно тези спазми ни карат да вдишаме рязко и да издадем неприятният звук. Причините за тези спазми може да са наистина много. Ако хапнем повече храна набързо, особено тестени изделия, ако изпием кенче с студено газирано или пък пинем повече алкохол. Всички те, че и още безброй други, могат да ни накарат да хълцаме. Но знаехте ли статистически, кое лекарство работи най-много? Оказва се, че притискане на бучка лед върху езика помага най-много при хълцане. При експериментите това наистина е дало най-добрите резултати. Пробвайте го при хълцане и ми пишете дали е проработило. Някога усещали ли сте как сърцето ви започва да бие ускорено, още преди нещо да се е случило? Спокойно, то не може да вижда в бъдещето, а просто мозъкът ни подготвя тялото за някакъв вид опасност. Учени изчисляват, че сърцето започва да бие около 10 секунди преди нещо да се случи, ако разбира се изобщо нещо се случи. Тоест толкова време е нужно на тялото ни да е в пълна бойна готовност. Знаехте ли, че може да спрете сълзите си, ако вдигнете поглед нагоре и задържите дъха си? След това издишайте плавно и бавно и ще видите, че ще спрете да плачете доста по-бързо. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли пък не, давайте надолу. Но ако искате да ми помогнете и да ме се радвате супер много, може да го споделите в социалните мрежи с приятели
че и те да научат какви уникални трикове притежава тялото ви. Може да се абонирате супер лесно, бързо и приятно от ето това бутонче тук, пък и ако тиснете силно тази камбанка, тя ще ви изпраща известия, когато кача нещо ново. Ако пък съвсем случайно имате още свободно време, което искате да прекарате в научаване на нови интересни неща, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! Спокойно, не съм фризнал. И до нови срещи!